пак кратко включване. Види как се продължава в пълен българска предимство от нас, обаче много се получава. Тук се размина. Имахме До около... сега на 6 пъти видях живота си на лента. Просто... Имахме някои доста сериозни ситуации, в които мотористи щяха да... мотористи щяха да бъдат размазани от нас. Точно този. Не мога да повярвам как карат толкова хора мотор тук. Тук не е да караш уж, не е ментора, не само към ефект, че ме е стари да си представя какво ми представлява. Виждате никаква организация. Лентите са ги, никой не спазва. Ще ми е писал SMS. Хубаво е да кажем, че шофьора е с супер. Да, шофьора е с върната леко. Много избягваме гласа. Интересно е да се подчертае, че всички са толкова спокойни от случващото се. Да. Тя не ти беше подел на врата? Не. А? Не. В момента искаме да избутаме тази кола. Автобус. Да минава тук някакъв много стар автобус. Да минаваме. Без прозорец. Минаваме тази тата, която не издържа за шофьор в живота. Сърхаме далече да ги предупредим, че идваме. Слушай хората в средата на пътя. Да, отляво карут с тип колело. И Мишо иска да каже нещо. Много си чел за Индия, си мислиш задък, че е така. Просто докато не видиш за какво се случва тук, няма никакъв случай да повярваш. Ето още една рикша. Смогът е ужасен. Да. Просто толкова грязно е. А особено на пътя е просто не се диша. Това е една перманентна мъгла. Мъглата е доста по-добре според мен. Чуй си дали е скъп бензин. В момента ще изпреварваме и ни трябва да се... В момента заплашваме живота на хората пред нас. Те ще им се разсвириме. Те се махат и ние поемаме внезапен дав. Без микач. Без микач. Сега Да, и много полицай беше това нещо. не знам как се издържат кушовете за книжка. Тук доста се успокоиха нещата. Мисля, че това е по-скоро спорт, отколкото хора на пътя изведнъж се появяват и попадаме пак в зловещо разгръзване. И са зрителите за какви клочи не стана. Сега тук не е поред кой е на стофара, ами кой има най-силна свирка. Той минава първи. Разбира се, ние ще свирнем също. Да, ето свиркаме. Пешеходците нямат никакви права тук обаче. Някакъв надлез над нас. Значи за една рикша.
разбира се, има и рекчи, които са на човешка сила. Не моторни рекчи, като тази отпред. Има, това е полицай. Тези полицаи, тези нямаха автомати, за разлика от тези на летището. Жена носи върху главата си чувал с нещо. Друга жена също носи тази си ръката и помага. И просто се надявам по-скоро стигнем до хотела, за да може да се станем, да заредим батерията на компютър и телефона. Дано в хотела да има интернет. Да, дано да има интернет, много се надявам. Пътят тук е малко лош. С това така се тресеме. Как минах? Няма се. Няма свърненично кръстовище. Много кръстовища нямат никаква регулация. Колкото забелязвам. Тук може да забележите нещо като пазарче има. Пазар. Доста голяма лудница е това, което виждам. Или да. Стрижка на улицата. Стрижки да на улицата правят. Няколко пак опита за убийство. Хората по пътя върват. Колите са спрели на пешеходните пътеки. Звучи ли ви познато това? Там имаше една цяла купчина с делови. Явно се продаваха. Има интересно обаче как рикшите, тези човешките карат на срещното без въобще да им вигне. Да. Ето тази току-що ще да се направим катастрофа с нея. Продължаваме. За щастие ние сме по-тежки от нея. Аз си купим плодове от улицата. И... Искаме да изпутаме този моторист, сега ще го допреме отзад. Не знам да го допряхме. Тези влачи наистина щехме да ги допрем. Тези искат да скачат на бой. Обаче ние сме трима. Ето го нашия хотел. Да, и мисля, че пристигаме в нашия хотел. Всъщност не знам това ли. Окей. Щяхме да... В последния момент да се изложим. Но всичко мина по план. Вече сме в Please хотел. come to your hotel. Yes. That's the Come from the room. Yeah. Please take. That's the pickup service. Thank